Здравейте, трейдери! Казвам се Димитър Цонев, съм част от екипа на Адмирал Маркетс и Тейкома България. Това, което ние смятаме, че ще бъде много интересно следващия няколко ден, ще бъде какво ще се случи при цената на петрола. Имаме ОПЕК миринг на 22 юни, където очакванията за повишение на производство на петрол от големите банки и от големите играчи на пазара са от 750 000 барела до 1 милион. Което смятаме, че вече е фактурирано в цената на петрола. Нашите очаквания са, че повишението на ОПЕК няма да бъде в тези граници от 750 000 до 1 милион барела, а по-точно ще бъде в около 200 до 500 000 барела, което смятаме, че може да бъде краткосрочно много позитивно за цената на петрола. Дългосрочно обаче ние продължаваме да оставаме скептични към това, което се случва към петрола и очакваме по-ниски цени от под 60 долара. Това, което дискутираме днес, е цената за крут, не за бренд. Крут е това, което се търгува в Щатите, бренд е това, което се търгува е за цената в Европа. Нашите очаквания са, че крут и бренд ще имат краткосрочни повишения, но дългосрочно цената на петрол ще продължава да пада, тъй като emerging markets или развиващите се държави продължават да се забавят тяхния растеж, има отливане на капитали от emerging markets, от развиващите се държави, затова че очакваме цената на петрола дългосрочно да продължава да пада. За повече информация как да търгувате петрола и други суровини, може да се обърнете към нашия екип на 02985 единици или да напишете на info@forextrade.bg. Благодаря и много хубав и успешен ден!